Това ми е първото видео. Здравейте! Днеска ще се облечем за един филм. Готови ли сте? Аз съм готова, тъй като ще направим един филм. Когато се облека и когато се обрея, ще ви разкажем повече за този филм. Здравейте хора, това ми е прическата, някаква плитка, висока, разбира се, за филма и ще направим един бърз грим. Здравейте хора, ето го самия човек, дето прави филмите. Здравейте, приятели! Може да го познавате. Сега ще използваме тези камъчета от Шейн, които приличат на перли. Човек много яко пестир. Мисля да се сложи на косата. Ще е нормално. Просто това е яко, да. Но както и да е, ще се сложа тук на грима. Най-малкото ще взема, защото ако ми влезне това в огото, ще умра. Аз ако бях на това място, чай да го сложа тук. Да, знам. И не ето тук. И не ето тук. Не тук. Тук. Ще видим. Ще видим. Ще видим къде ще го сложим. Нека да почнем грима. Първо ще нанасям базата. Добре, чакаме други участници. Чакаме и други участници. Още не сме се събрали цяло. Да. Да. Както и да е, затвори вратата. Цяло всички крещат и няма търпение вече да гледат. Това е от мен. И чао хора, това е гримът ми. Много ми харесва, сложих се такива неща в косата. Зад мен е хаос, трябва да го почистя и отиваме да снимаме YouTube канала ми, ще да кажа, на братовчет ми YouTube канала, а вие отидете да го вижте и пишете в коментарите колко деца давате за моя грим и визия. Не знам доколко се вижда моята визия, но този екип от Шейн и като цяло тези камъчета са от Шейн и четките за грим са от Шейн, блюте брендера и това е. Вие пишете в коментарите дали ви харесва всичко това. И преди и сега пишете в коментарите. Въпреки че не се намазах толкова грим, но на мен ми харесва, а вие пишете в коментарите.